не скролвайте. Не дейте скролвайте за сега. Искам да ви питам и да ви кажа един въпрос. Така, който първи сложи коментар, който първи сложи лайк, ще го последвам. А който не сложи първи лайк, ще му харесам само едно от неговите видеа. А който ми хареса, ще му харесам 5 от видеята. Без измама, без лъжа. Вярно е. Ще видя човека, ако няма видеа, ако може да качи, или ако майка му или баща му не му дава, няма никакъв проблем. Само ще се абонира за канала ви. Който сложи лайк, ще се абонира. Който ми сложи лайк на 5 от моите видеа, аз него ще го последвам лично в коментарите. Ще го последвам, ще му цъкна канала и ще го последвам и ще му харесвам всички видеа. Ако няма, това не го гледайте. И който е отгоре над 163 левел в 99 Nights in the Forest, моля да играем. Обичам ви, чао! И пишете наистина долу в коментарите. Ако не, просто ако не можете, да, пишете в коментарите. Мога да ви последвам и да ви харесвам видеята. Иначе бихте ли го направили? Според вас заслужава ли си или не си заслужава? Пишете. Много бързо пишете, защото ще ви вземат местата. Чао!